Здравейте всички и благодаря на организаторите за поканата да се включа в това събитие, макар и онлайн. Аз съм от Буковград, но сега в момента се намирам в Виетнам. И ще споделя с вас кои са уменията, които ще бъдат най-важни през следващите години, според мен и според моя опит. Казвам се Ели Стойнева и съм съосновател на Top Skills Recruitment, агенция за подбор на персонал. Преди 10 години, заедно с моя съпруг, така стартирахме компанията с почти нищо. Нямахме офис, още по-малко екип, но имахме яснота какво искаме да постигнем и на кого искаме да помогнем по пътя. Имахме желание да изградим среда, в която така хората да намират правилното място за себе си. И мога да кажа, че днес работим с компании от различни държави и ежедневно провеждаме разговори с хора, които търсят работа, развитие, по-добър живот или просто шанс да бъдат оценени. Разговаряме и с чужденци, които искат да работят в България и да живеят в България, както и с много българи, които пък са някъде по света, но планират да се завърнат. Прави ми впечатление, че много хора не знаят как да използват таланта си правилно, понякога се подценяват дори. Живеем във времена, в които светът се променя по-бързо от всякога. Изчезват професии, появяват се нови професии, хората се напасват, но определено технологиите променят начина, по който работим. Заедно с екипа ни обсъждаме и наблюдаваме ситуацията всеки ден. Виждаме как хората, които ще успяват през следващите години, ще бъдат тези, които са най-адаптивни. Днес ще говоря точно за това, какви умения ще бъдат важни през следващите 5 години, как да се развивате, как да мислите като хора, които не просто търсят работа, а изграждат бъдещето си. Голямата грешка на повечето млади хора е, че чакат някой да им даде шанс. Но всъщност истината е, че пазарът не търси дипломи, а стойност. Още преди години, когато аз започнах да се занимавам с подбор на кадри, видях, че най-силните кандидати са тези, които притежават опита, не диплома. И все повече компании гледат как мислите, как общувате, как решавате проблеми или пък как се държите под напрежение. Можете ли изобщо да работите с хора, защото в крайна сметка знания се учат, но отношението трудно се променя. Много хора чакат мотивация, увереност, чакат да се появи перфектния момент. Но успешните хора просто започват неподготвени и се учат в движение. Никой не става уверен предварително. Увереността идва след действието. Аз съм жив пример за това, защото започнах и се учих и все още уча в движение. Ще ви споделя 5 умения, които ще бъдат критични през следващите години. Първото е умение за адаптация. Това ще бъде едно от най-важните качества. То всъщност вече е. Хората, които отказват да се променят, просто ще изостанат, за съжаление. Преди беше достатъчно да научиш една професия и да работиш това в продължение на много години, но днес вече не работи. Ще ви се налага да учите нови системи, нови начини на работа, нови технологии, нови пазари и това няма да спре. Въпросът не е колко знаеш днес, а колко бързо можеш да научиш нещо ново утре. След това е работата с изкуствен интелект. AI няма да замени всички хора, но хората, които го използват, ще изместят тези, които не го използват. Това е логично и това си е самата истина. Следващите години ще бъдат трудни за хората, които отказват да учат новите технологии и не приемат изкуствения интелект. Зная, че има много такива. Затова моят съвет е да се настроите положително и малко по малко всеки ден да разучавате нещо ново, свързано с темата. По 20 минути на ден, например. Аз така започнах. За да използвате AI, изобщо не е нужно да сте програмисти, но трябва да знаете как да търсите информация, как да работите по-бързо, как да се помагате с технологиите и всичко това всъщност ще доведе до спестяване на време, което в крайна сметка това е крайната цел. Хората, които умеят да използват тези инструменти разумно, ще бъдат по-бързи, по-ценни и по-конкурентни. След това е общуването и работа с хора. Технологиите растат, но паралелно с това доброто човешко отношение става още по-ценно. Може би сте го забелязали. Човек, който може спокойно да общува, да слуша и да взима решения под напрежение, ще бъде още по-ценен през следващите години. За съжаление, много хора губят работата си не защото не могат да я вършат, а защото
никой не иска да работи с тях. Креативност и решаване на проблеми е следващата точка. Следващите години няма да са за хора, които просто изпълняват задачи, а за тези, които мислят активно. Ако мога така да го нарека. Тези, които могат да намерят решение, да виждат възможности и да предлагат идеи. Компаниите имат нужда от хора, които носят развитие, не само присъствие. И това означава да бъдете полезни. Някъде прочетох, че до 2030 година в света ще се появят 170 милиона нови работни позиции. И най-добрите платени сред тях ще бъдат в сфери като изкуствен интелект, анализ на данни и киберсигурност. Но това, което работодателите търсят най-много, са хората, които умеят да мислят критично, да се адаптират бързо и да водят другите, а не само техническо знание. И с други думи, професиите ще се променят, технологиите ще се променят, но способността ние да учим, да се адаптираме и да проявяваме лидерство ще остане най-ценният ни актив. Ще говоря малко за лидерство, защото аз често споменавам тази тема. Сега също ще ви разкажа моята гледна точка, тъй като управлявам екипи повече от 10 години и имам известни наблюдения. Като начало, лидерството не е позиция, то започва много преди титлата. Един човек, за да бъде лидер, трябва да поема отговорност, да помага, да бъде спокоен, когато има проблем и да мисли за решението, вместо за това да се оправдава. Точно такива хора търсят компаниите днес. Хора, на които може да се разчита. И ако искате да се развивате бързо, започнете да мислите още от сега как мога да бъда полезен на тази компания, а не какво ще получа аз в замяна на моя труд. Ще завърша с няколко важни съвета как да търсите работа правилно. Не кандидатствайте хаотично навсякъде, проучвайте компаниите, разглеждайте какво публикуват, как говорят с хората, каква е средата, какви са ценностите им и какво казват служителите за тях. Може да преглеждате и LinkedIn профилите им. Защото интервюто не е само компанията да избере вас, но и вие също да изберете компанията. Подгответе се предварително, прочетете за позицията, разберете с какво точно се занимава компанията, подгответе въпроси, мога да ви дам примери, как изглежда един работен ден на тази позиция, какво компанията очаква от мен през първите месеци, какво прави хората успешни в компанията и как се развиват служителите. Това показва мислене, интерес, зрялост. В време на интервюто гледайте човека срещу вас, слушайте внимателно, не го прекъсвайте, не се преструвайте на нещо, което не сте, защото истината винаги излиза наяве. А и HR-ите усещат фалша много бързо. Бъдете истински, но подготвени. И помнете, работата не е просто заплата, място, на което ще прекарвате огромна част от живота си. Избирайте внимателно и инвестирайте в себе си още днес. Благодаря ви.